всеки ден, ето ги по дати тук, на работниците, на строителите на Турски поток. По това време, в което на нас ни се казваше, че няма ПСР и че сложиха КПП-та по пътищата. И когато на твоите въпроси и на другите журналисти Мутафчийски отричаше, а след това Кантарджия с половин дума ти беше потвърдил. Че има забрана за тестване защото на контактни в Видинската болница. Защото тестовете са били пренасочени към приоритет номер 1 на Бойко Борисов тогава, Турски поток. За нас, за българските граждани, имаше КПП-та. Нас ни бяха превърнали в затворниците в градовете и селата. Носехме едни бележки да доказваме, че отиваме на работа. За нашите лекари, за нашите медицински сестри, за нас, за гражданите нямаше ПСР. Карантини и мачкане и затвор. След това се появиха ПСР-ите, но имаше такъв период. Кога го разбрахте това нещо? Буквално дни, преди няколко дни. В момента ли анализирам? Се добрахте до тези документи? Това са десетки хиляди страници. Не само, кореспонденция вътре. По темата за ковида, която също била там номер 1. За тях приоритет номер 1. Борисов, неговата нагласа е била. 6 милиона и половина българи могат да измрат няколко стотин хиляди, не е проблем за мен. Но там работниците са дефицит. Няма строители. Това са специфични кадри, заварчици и такива няма. Там тях трябва да опазим. Жоро, това предназначените за българските граждани ПСР ли са били? То други няма. Те не са си носили свои ПСР-и. Единствено, Националната лаборатория правеше ПСР-и в началото, първите седмици. Говорим за април 20-та година, Лю. Април 20-та година, май 20-та година. Има фирма изпълнител и контрагент, Аркад и нейните подизпълнители. Възможно ли е те да са се снабдили с ПСР-и за своите строители? Защото аз тук, от този документ, който получих от тебе, виждам само руски имена. Само руски и беларуски имена. Така е. Но има и такива с положителни проби. Положителни. Ето тук веднъж. А нали помните, че всеки ден ни информираха? Всяка сутрин, там щаба, нощ, всяка сутрин и толкова заразени, толкова положителни. За тези не сме чували. Така, затова те питам. Това нашите отпуснати от нашето правителство. Единствената лаборатория в България, която можеше да прави тогава, това беше Националната лаборатория и тя нямаше ПСР-и в този момент. Нямаше за българските граждани и за нашите лекари, но имаше за Турски поток и за строителите там. Десетки всеки ден. Това е било приоритет номер 1 на Борисов през цялата 20-та година. Те можеха да го прекратят временно. Те тогава се отлагаха олимпиади и световни състезания. Света се затвори. Но Турски поток не спря дори за ден. Напротив, Турски поток беше форсиран, работеха денонощно. И ние ги хванахме. Засякохме ги по нощите. И тази катастрофа, която вие показахте, която също подкриха. Това беше една от най-тежките катастрофи през 20-та година. 3 жертви и няколко ранени. По същото това време горе-долу. При положение, че там загинаха и чужди граждани. Това беше един микробус с български на Аркад на фирмата. Точно така и на IDC. На IDC работниците на руската компания IDC, дъщерната компания на Газпром, която построи Турски поток в Сърбия, която след това дойде да го строи в България. Като подизпълнител на саудитско-арабската Аркад. Точно така. Подизпълнител на Аркад, макар че Аркад началото отричаха. Те по нашето законодателство нямат право да наемат подизпълнители. Но те си наеха подизпълнители и тук един от интересните документи е, че ние намерихме схемата. Да върнем към... Просто да поясним за катастрофата, която показахме. Катастрофата е... Да припомним в тъмната част на деня, през нощта, нощна смяна кара, което също е забранено от българското законодателство. Но те форсираха на макс. Катастрофата между този микробус на фирма местна, която фирма, между другото, много интересно, 20-та година, помните ли, Гешев правеше едно сборище на ВКП, тук в резиденцията в София. Така, тази същата фирма, този същия бус със същия номер, караше тогава подчинените на Гешев там да го хвалят колко е велик. Тази същата фирма. IDC. Фирмата, собственост на буса, става катастрофата. Този бус след часове, който е веществено доказателство, е изхвърлен на поляната в Монтана. Там някъде в постърнищата. Той изхвърлен с кръвта по него. На другия ден ние получихме сигнал. Ние сме там, установяваме го. Няма охрана, няма полиция, няма някъде да е съхранен в бази. Затова изобщо не се говореше. Нямаше го в BTV-то, в Нова, които са се превърнали в катаджийски. Между другото, това са 3 от общо 7 жертви от работниците на Турски поток.
А десетки български граждани са платили с живота си за строежа на този турски поток. Ето, през тази схема, чрез която са отклонявани ПСР. Тези хора също са имали право на грижа за техния не живот. мога да повярвам, че са отклонявани Но, Люба, тук имаме данни, писма конкретни за нещастни случаи, за други смъртни случаи, за тежки инциденти с злоупотреба с алкохол. Писма, в които те се информират взаимно, че не могат да се справят с злоупотребата с алкохол, особено извън работно време. Тези хора са строили Турски поток. По наши данни около 2000 души. 2000 души от Русия и Беларус. За част от тях с преки данни, пряко свързани с руските разузнавателни служби. Може това да е една от другите важни теми, освен ковида. И това е ужасяващо. Сега ли изкачат допълнителни данни за това, че Аркад, фирмата, за която Борисов ни говореше, че от Саудитска Арабия и че ето тя ще поеме, а не руснаци и не някакви си други. Европейски консорциуми. Европейски консорциуми и прочее, всъщност се оказва свързана не само с дъщерна фирма на Газпром, IDC, както казваш ти, но и с руските разузнавателни служби. Това как го доказвате вие с тая нова порция документи, до която сте се добрали? С ретроспекция. Сигнал 20-та година до всички институции, касаеща Турски поток. Сигнал 21 година. Сигнал 22 година. Правителството до прокуратурата. На Кирил Петков, прокуратурата ДАНС. Сигнал 23 година. Всяка година всички български институции, включително и европейските. Реакция и действия имаме само от европейските институции. Сигнали за какво? Включително и за връзки, за данни, за наличието на хора, свързани с руските тайни служби. Още 20-та година. Вие показахте тук част от видео, където заварихме на място служители на Белтрубопроводстрой. Това е беларуска компания, която само 7 месеца преди това беше изгонена от Литва и литовските власти ги бяха изгонили именно заради установени от тях данни за връзки на тази компания с руската ГРУ, руската ФСБ и Газпром, като заплаха за националната и европейска сигурност. 7 месеца по-късно те строят в България обект от национално и стратегическо значение на територията на Европейска България. Абсолютно безконтролно. Там нямаше нито един българин. Нито един представител на българската държава. Няма строителен надзор, контрол, никой. Единствено руснаци, беларусци с руска техника, руски тръби за руски газ. Само парите са български, наши, които плащахме. Само отварям една скоба, за да припомня онзи денешното разследване, разкритие на Белинкат, сайтът за разследваща журналистика по повод на взривовете в българските оръжейни складове от 1914 година насам и че те са детайлно извадили вече, и това ще го коментираме в следващи предавания, участието поименно на хора от ГРУ. И мога да допълня тази информация пряко и с темата за Турски поток. Ето една част от вътрешна инструкция на Белтрубопроводстрой за задълженията на техния шеф отдел кадри, в която освен да следи и поддържа кадровите дела на работниците, да оформя техните трудови договори и така нататък и така нататък. 5 точка. Да съгласува назначенията на персонала и работниците с ФСБ на Русия. Ето го, пише го, да. ФСБ на Съгласование иностранна граждан с ФСБ Русии. Да. Това е официален документ. Това е официален документ. Имаме и линк към техният вътрешен сайт с тези указания. Не с българската ДАНС, а с руската ДАНС. След това получихме информация отново от външен източник. За установени от тях 4 лица, които са пряко свързани с Вагнер и с Редут. Това са паравоенни части. И в миналото предаване това го спомена. Така, ние направихме контакт с 2 външни партньорски служби, на които предоставяхме част от информацията и с които работим активно. Трета външна партньорска служба, с която се свързах, валидираха и потвърдиха част от тази информация за конкретни лица, казвайки, че освен те и полските служби са установили тези лица, като са причастни към ФСБ, към ГРУ, като те и след приключването на Турски поток са в България. Един от тях дори е станал собственик на ресторант в София, легендирайки се по този начин, внедрявайки се в обществения елит на столицата, но това са терористи. Това са хора сега. От 4 души от тези, за които имаме ние информация и данни. Че са служители на че са пряко свързани. Това са терористични клетки. Това са хора, които